Точно в 3 часа по подадена команда полицаите излязоха от загражденията, които ги разделяха с протестиращите без абсолютно никакъв подбор. Няколко души бяха ударени. Като казвам няколко, имам предвид, че нашият екип успя да види няколко, но масово хората бяха бити. Включително тук искам да отбележа, че аз лично станах свидетел полицай да удря едно момиче. Не мога да преценя на каква възраст беше, но видимо това беше млада жена. Това, което се случи малко след тази акция на полицията, хората бяха изблъскани на булевард Васил Левски. Кордона застана пред тях и малко по-късно колите на жандармерията, големи камиони на жандармерията, вероятно изведоха от парламента депутатите. Хората общо взето посрещнаха камионите с познатите от близките и не толкова близки вече 40 дни възгласи мафия и оставка. След което хората се преместиха тук на това място и останаха до сутринта. Както виждате и зад мен, тук все още има наистина вече малко протестиращи, повечето хора си тръгнаха.